Здравейте, днес ще покажа как да Стига сега малко. Това са от носи даде с дея баба, пепаве за саурен дея. Съседите заподозряха психически проблеми на момчето, защото отдавна знаели, че той излиза само с придружител, именно майка си, и виждали, че той има проблеми. И наистина от полицията потвърдиха, че от 2015 до 2019 майката е водила сина си Георги няколко пъти на психиатър, но така и му била поставена окончателна диагноза, поне доколкото знаем не е вписан и в регистри на психично болни. Дали обаче има такова заболяване, тепърва ще се уточнява от експертиза. А до разкриване на престъплението се стигнало след като бащата на Георги няколко дни не се е бил на работа в поделението в Костинброд. Затова тази сутрин тук на място идва военна полиция, която да търси бащата на Георги и Иван. И така попадат на гледката. Ето обаче още какво разказаха от полицията и съседите на семейството. О, Боже. Близки ли са ви? Аз съм обратно. Аз съм брат. Но майката беше нещо неоцента. Първоначалните данни за лицето, което смятаме, че е извършител, са, че същия е воден от 2015, 2018 и 2019 година на преглед при психиатър. Няма данни обаче за същинско психично заболяване към настоящия момент, който ги изключва вменяемостта. При позвъняването на вратата, така ми докладваха колегите, самият извършител отворил вратата и е бил в абсолютно неадекватно състояние. На въпрос на колегата, евентуално те се намират неговите родители и бащата, той е заявил, че те са на погребение в Пловдив. След което прави опит, позвънява по телефона и след като чува, че GSM-ите са вътре в къщата, влиза в къщата и оттам нататък следва картината, която писахме преди малко. Дали арестования Георги употребява алкохол или наркотици, също ще се проверява, както чухте директор на Ето. Мога да ви покажа, че ви кажем името ми. Аз съм Ани. Всичко за семейната трагедия тук в Нови Искър ще ви разкажем в централната емисия. Разследваха постоянно 19-годишният младеж, заподозрян за убийството на 35-годишен мъж в